Да ви разходя малко. Кавала, Гърция. 10 октомври. Доста е топло. Хората все още са по къси панталонки, къси блузки, защото е 21 градуса в момента, а е още много рано. Тепърва ще става още по-топло. Много харесвам това в Гърция, че до късно тук е топло и приятно. Да. Calimera.